Най-малките пациенти на Ямболската болница вече си имат стая за игри. Цветното кътче е дарено, а веселите стенописи са нарисувани от даровити медицински сестри. Фондация Ангели за България сами предложиха да обзаведат стая, която е подходяща за обзавеждане, за да могат децата, които в момента лежат в отделението, да се качат горе, да поиграят заедно със своите майки. А това стана възможно след като сестри от болницата, благодарение на своята дарба да рисуват, бяха нарисували така, както виждате, стените на стаята. След това фондацията изпрати играчките, както и това обзавеждане, което виждате, шкафа тук, там другите шкафове за играчки, както и кухнята, миниатюрната детска кухня и тези прекрасни играчки. С помощта на отдела за поддръжка в болницата, както и персонал на детско отделение, сгубихме играчките и направихме това, което виждате в момента. Предполагам, че децата ще бъдат много щастливи, защото тук има най-различни играчки, както за малки деца, така и за по-големи. Но това е благодарение на фондацията Ангели за България, за което съм безкрайно благодарна. Защото те сами предложиха да обзаведят тази стая. Необходимо кътче, така определят иновативната стая родителите на малчуганите, настанени в детското отделение. За мен беше даже задължително, защото играчки да има в едно детско отделение, да има разнообразие, децата да я се чувстват удобно, да им е спокойно, това е много важно. Да, така че за мен самото отделение ми направи много така хубаво впечатление, персонала също, специално за стаята, да, би трябвало да има такава, определено във всяка една болница, за да не се чувства децата, че са в болница. Родителите, да, също. От много време детско отделение не е имало такава стая. Имало е през годините, може би някъде до около 90-та година, заедно с педагози, които са се занимавали с децата. Но след това, по различни причини, нито такива занимания са провеждали, нито е имало такава стая за игра. Това беше една от многото идеи, които ние обсъдихме като нов екип още миналата година с новия началник на детско отделение, доктор Ваня Косева, която е един дългогодишен и много опитен педиатър. Тя беше нашия избор като началник на детско отделение. Имаме и много други идеи, но тях ще оставиме за новия болничен комплекс. Но сме щастливи, че успяхме това прекрасно помещение да се случи. До дни се очаква и друго дарение. Другото хубаво, което очакваме да се случи в отделението, това са 8-те легла, които очакваме за кърмачета, до няколко дни да бъдат закупени и доставени. Това се случва благодарение на анонимен дарител, чието внуче лежава в отделението, който предоставя определена сума, за да можем ние да закупим тези легла. На първо време това е голям подарък за децата в детско отделение, за което сме много благодарни.